президент казват някой няма много правомощни. Той има достатъчно правомощия, ако има воля, сърце и разум да защитава българските интереси. По всеки един въпрос, който касае нацията, демографската криза, циганската битова престъпност, ниският социален живот и статус на българските граждани, икономика и безработица, армия, външна политика, всеки месец Консултативният съвет за национална сигурност ще бъде свикван. Това е инструмент в ръцете на българския президент. До сегашните президенти го използваха от дъжд на вятър, колкото да се появят и да ги видят по телевизията. Аз ще го свиквам всеки месец, но не само да си говорим, с готови предложения. Демографската криза, смяна на социалната система, спиране на тази безумно глупава политика да финансираме циганската ръждаемост в гетата. Трябва да подкрепяме грамотната ръждаемост на нормалните хора. Купуването и продаването на гласове е престъпление.